Така. Ще ви покажем накратко музея на Шкода от годините на производство. Дано ви хареса. Кратко в музея на Шкода. Градът на Шкода, Млада Болеслав. Това са ми едни от първите производства на Шкода. Но тук е факта, че не мога да се успори това нещо, защото пише на немски. Съмнително малко де Шкода, но щом са го изложили, значи е на Шкода. Не там някой багаж да не е. Ето даже и колелета са произвеждали. Но тук както гледам, не знам какво се приписват чехите. Тук е едно цилиндров. Тук е вече цилиндров. Лаурин и Клеймент. Така е. Това не е вярно, това да е чешко. Таня, вземи багажа.
Откъде? Горе са някакви кри, са качват, не знам. Ще? Добре, чакай първо тук да снимем това. Чакай първо тук. Аз направо видео, после ще извадя снимките. Някъде се качват горе, да? Това са принадлежности. Показвам ви един кратък клип, от който тръгва производството на завода Шкода. В момента се намираме в този град и работиме за завода. Айде де! Е тук специално за Кирил от Бела Вода да види и наш набор Шкода. Ето 1964 Кире. Специално тебе, бати, няма мога да видиш тази Шкода никъде. Чи комби? Ай да отиме да видим къде си кажа. Ай там има други май или са същи. Отиваме към... другата част на музея. Която може би е по-добра или от самото начало. И тук вече навлизаме в сектора много стари. Ето, автентичността си е запазена на тази кола. Това вече е добро. Не знам колко е развивала скорост и каква скорост е развивала. Това е може би производство от самото начало на тези автомобили. Да видим двигателя. Разрез на самия автомобил. Предполагам, че ще ви хареса записа. Иначе чак трябва да се разкарате от България, за да дойдете да гледате това нещо. Сега се качим на втория етаж, да видим другите.
trebuie. Tu e una Škoda. Škoda. To piše dolu, od koja godina sam. To s koja je? E, tam piše. 6 koja godina je. Vibrec. Hiljada, 10.31. Ajde na gore, hodim. Ajde, če se izgubimo. Ajde, ne. Музеят предполагаме много голям. Малко по-бързо се движиме. Качваме се по стъпалата на втория етаж, за да снимаме другите автомобили. Мога да кажа, че и до ден днешен чешката полиция използва тези Шкоди. Ще ви я снимал някой ден и ще ви я пратим. Тия Шкодички още се търкалят по чешката земя. Предполагам, че записът, който съм ви направил, ще ви хареса. В противен случай трябва да идвате чак тук до Чехия, до Млада Болеслав, да давате парички, пак аз ви го предоставям без парички. Защото на днешно време всичко е с пари. Тук също е с пари. В следващите моменти там ще ви покажем и няколко снимки. Може да ги разгледам.